Урсула фон дер Лайен е новият председател на Европейската комисия. Европейският парламент гласува спорната номинация късно с нощи. Фон дер Лайен влиза в комисията с леви идеи и намерение да преобрази икономиката на Европейския съюз. Очевидно и тя подкрепя курса за въвеждане на минимална работна заплата в общността, както и изключване на зелена сделка, чрез която ще бъдат отделени пари, за цитирам, всеки ъгъл на Европа за по-висока енергийност и подобряване на околната среда. Слага ли това точка на идеите за Европа на две скорости и ще даде ли възможност на страни като България да догонят в развитие и доходи старите членки на Европейския съюз? По темата Ваня Григорова от КТ Подкрепа и Красимир Дачев, предприемач. Добро утро. Добро утро. Много хубаво звучи това нещо. Дали обаче тя го използваше само като инструмент, за да си спечели привърженици? Ако говорим за минималната работна заплата, аз многократно имах възможност през последните няколко месеца, след като Макрон лансира тази идея, впрочем. Да, тя не е нова за Европейския съюз. Не само не е нова, тя не е лява, тя не е в полза на работниците също така. Това не е нищо ново. Забележете, че и Макрон, и Урсула казват минимални работни заплати, съобразени с националните традиции. Тоест не една за цяла Европа, разбира се, а всяка държава да си определя. Тоест какво се различава от досега съществуващото? Има разлика и тя ще унифицират критериите, по които се правят тези заплати. Тоест те ще бъдат процент от средната, нали така? Не, критерии ще бъдат най-малко 10, 12, 15. Но само си представете, че като сложат средната, минималната или производителност на труда, пак ще отидем на естественото място, където сме си. Така че то няма да има някаква особена разлика. Добре, да има. Няма ли как? България, то е ясно, че ние сме на дъното, каквито и класации да гледаме, но няма ли как? Има държави, 22 от общо 28 държави членки на Европейския съюз имат минимална работна заплата като такъв инструмент. В останалите обаче има малко по-различни правила, мисля, че там са колективни договори. В останалите договори, е точно това, което предлагат. А така, дайте да обясним какво е това. Това, което се случва в останалите държави, е, че и там има минимална работна заплата, просто механизма, по който се определя, е различен. А именно с преговори между работодатели и синдикати и разпространение на договорките в целия сектор. Така, че да няма служител, който да не е покрит от този механизъм на минималната работна заплата. Самата тя обясни, че не хората работят за икономиката, а икономиката за хората. Така, че тук стигаме пак до извода, че преди да го разпределим, трябва да го изкараме. Така, че трябва да бъде произведено, трябва да бъде генериран този ресурс, който след това да бъде разпределен. Не може като не генерираш особено висок ресурс, да правиш високи разпределения. Ние какво произвеждаме? Ние сме общо взето държава основно ориентирана в сектора на услугите. Дайте да се и суровини. И суровини. Да. Произвеждаме суровини. Индустрия, но в крайна сметка минималната работна заплата дисциплинира работодателите. Аз не бих съгласила с това, че това е естественото ниво. То всъщност няма нищо естествено в начина, по който се определя минималната работна заплата. Ние дори не знаем какво взима предвид Министерство на финансите, когато предлага едно или друго равнище на МРЗ. И всъщност това, което беше казано, че ще бъдат унифицирани критериите, по които ще се изработва минималната, ще се приема минималната работна заплата. Между другото, има конвенция на МОД, конвенция 131, ако си спомните, много я дискутирахме миналата година, в която са описани базови показатели, които трябва да бъдат взети предвид при определянето на МРЗ. Е, тъкмо това беше препъни камъка между нас, синдикати и работодатели, за да се договорим за някакъв механизъм. Нямайте никакво съмнение, че много трудно може да се стигне до общо прият механизъм, по който да се изработва минималната работна заплата. Добре, в някакъв идеален вариант, какъв би бил той? Какви биха били равнищата дори? Защо трябва да хвърляме боб? Аз пак говоря за тези неща, които трябва да стават естествено, логично, да не си правим такива... Сега, знаете, преди избора най-много се лъжи. И тя малко, женичката, послъга на всеки, каквото му се искаше нещо. На зелените им каза какви зелени проекти ще бъде, на другите ще направи. За младежка безработица заговори. За всичко, за имигрантите, за не знам какво си. Всичко така, че всички ги почества с перцето, така с мехлема. Сега ще истината ще дойде след това. Няма такива ресурси къде да се формират. Ако ми остане време, сещам се за един стратегически основополагащ виц по въпроса, който е, ето влиза една чисто гола в един бар, сяда на бара и каза, сипи едно уиски и бармена ни обръща внимание. Бърши чашите, по-нормално тя така леко е досна, казва, едно уиски казах,
Той поглежда нагоре-долу, горе-долу, пак не реагира. Вика, бе, ти кома гледаш толкова, не си виждал гола жена? Той вика, моето момиче, аз съм виждал много голи жени. Но с чудо откъде ще извадиш парите да ми платиш. Така че тук става въпрос, откъде ще се извадат парите, за да се разпределят и да се раздава насаме нататък. Тук се говори за трилиони евра. Нали, трябва да ги генерираме. Нещо повече. Тук има една голяма несправедливост, тъй като България е зелена държава. Ние сме зелени, за разлика от Германия, Франция, Англия. Значи ние не генерираме толкова, колкото даваме кислород. Но нас не трябва заедно с другите. Защо не е така по другите въпроси? Така че има дискриминация към нас. Ема, тук и въпросът ние да чакаме Европа нещо да промени, кардиналност да се промени тук по отношение на икономика, финанси, работни заплати, или ние да го променим, опитвайки се в крайна сметка да бъдем по-близо до тях. Ами, то си наша работа. Това ние, никой друг не може да го свърши. Ние все пак функционираме в рамките на един Европейски съюз. Няма как да не си даваме сметка, че по някакъв начин ще вървим към унифициране на всички политики. Впрочем, беше заложено и в приоритетите на Урсула по някакъв начин хармонизиране и на данъчната система. А по отношение на зелената икономика, могат да се намерят тези пари. Това не е кой знае какъв проблем. Но по-важното, което беше заложено, това е, и това няма как да не го одобряваме. Вътре е записано, че тя ще работи за въвеждане на така наречената въглеродна такса, която всъщност ще защити българското и европейското производство в областта на химията. Производства, които са заплашени от затваряне, без това по някакъв начин да допринесе към така облагородяването на околната среда, нали, намаляването на въглеродния отпечатък. Така че това, което е записано в приоритетите за въглеродната такса, е искано от цялата европейска Истината, индустрия. Истината е, че в тази връзка тя погали с перце, както вие казахте, и точно страните от периферията на Европа, като обеща, че ще има повече пари именно за енергийна ефективност в крайните глини на Европа. Да. Абе, аз пак съм концентриран върху капитала. Защото не е безразлично как ще бъде изкарано. За вас ви е лесно. На профсъюзите им всичко им е лесно, защото не ги изкарвате магизите. Нали? Не, напротив, точно работниците ги изкарват все пак. Те са работници, да. Принципен спор. Добре, именно те са работници. Да почнем сам, стигна до кое е първично. Работници, яйцето или кокошката. Къде ще работи работника, ако няма фабрика? Ще трябва да ни дадете много часове. Да, а къде ще работи работника, ако няма фабрика? Ще си направи кооператив. Добре, защо не се правят кооперативи, работниците? Не правят си кооперативи, обаче вие ги унищожавате, защото сте по-силни. Ние трябва по някакъв начин да дадем възможност на тези хора да развиват. Влезме в този вашия спор. Тоест, парите, които ние имаме, не са достатъчни. Трябва да генерираме нови, за да се разпределят по-справедливо или. Трябва да генерираме повече. Трябва да генераме по-. Нали вървим се по-висок, все пак. Разбира се, посоката е такава. Брутният вътрешен продукт става повече, доходите в крайна сметка нарастват. Не с достатъчните стъпки. И не достатъчно равномерно в крайна сметка. Защото огромният проблем не е в растеж. Ние растеж имаме. Разбира се, той е недостатъчен, за да стигнем средноевропейското ниво. Но огромен проблем е всъщност разпределението на доходите. Защото когато имаме това отношение, нали, работника не е този, който е произвел, аз съм този, който се произвел, няма как да очакваме, че произведеното ще бъде разпределено справедливо. Много, много интересно тази агитация за несправедливото равенство. Защо се борите срещу справедливото неравенство, което е доказано в света, че справедливото неравенство генерира интересите на различни хора, а вие се борите да унифицирате, да бъде на справедливо, но равенство, всеки е да е. Така не, е. Не е така. Ние говорим не за справедливото неравенство, а за несправедливото неравенство. Защото добре знаете, че дори в Давос това е един от основните проблеми, които се коментира. Очевидно е, че това е световен проблем. Очевидно е, че това е и български проблем. Не говорим за справедливото неравенство, което визирате вие. Този, който е положил повече усилия, по-квалифициране, трябва да получава малко повече. Получават много повече хора, които не са квалифицирани, така, които просто така наследяват определени позиции. Аз съм за, но забелязвате ли, че в Давос това го говорят само свръхбогати хора? Да, и те за това предлагат свръхбогати някакви неща. И вече говорят за неравенство. Когато станат, ние сме толкова далече от това
в тази форма на богатство, ще има да мечтаем още. И при нас има хора, които се поливат с скъпо шампанско. Е, това не е богатство, да хора... шампанско. Не, това вече това е, показва... Това е простотия, то не е богатство. Безспорно е простотия, макар... Ми, това са нашите български богаташи. В крайна сметка имаме си специфични. Не. Но в крайна сметка винаги решенията, които касаят живота ни, се вземат под една или друга степен от богати хора. Сега не знам самата Урсула дали е заможна, но предполагам, че от 2005 година е в управлението на Германия под различни форми на различни министерства, част от така приближените хора на Меркел. Какво да очакваме въобще от тази жена? До момента Жан-Клод Юнкер показваше едно добро отношение към България, беше близък и с управляващите. От тази жена какво да очакваме? Тя генетично е дясна, така? Щом е фон. Така. Значи това означава или дядо и баща и или мъже и са работили добре, за да бъде фон. Нали? Така че тая работа е ясна, но ще се мъча да... Сега ще видим след изборите какво ще стане, защото пред избор аз не вярвам на почти на никой. Тя не е човек на Меркел. Все пак идва от нейното правителство. Тя идва от нейното правителство, не беше предложение на Меркел. Но, това е партията на Меркел. Урсула фон... Всъщност показа недемократичния начин, по който функционира целият Европейски съюз и европейските елити. Защото имаше едни други кандидати, договорени между двете основни партии, и в крайна сметка излезе тази госпожа. Без да гласува всъщност... никой за него. Точно така. Без никой не гласува за него. Програмата, приоритетите, които представи тя, са един сбор от теми, които трябваше да се харесат. Трябваше да се харесат на либерали, консерватори, леви и десни. А тя е дясна. Което не смятам, че е добре нито за България, нито за работещите хора на Европа. А по-лява трябва да бъде? Да. Безспорно. След дясното години, дясно господство и след като доведе това дясно управление до състоянието на Европейския съюз, което виждаме в момента, определено трябва да има ляво управление. Такова не се очертава скоро. Аз до сега не съм видял от ляво управление нещо добро свършено, така че не мога да кажа... Скандинавските държави се справят добре. Те се водят по базови леви... Почти два пъти съм живял повече. Да. Така, благодаря. Те се водят по базови леви принципи, в крайна сметка, и никой там не ги оспорва. Дори и десни на власт не оспорват. Благодарим ви много за този разговор. Наблюдахме, беше ни интересно, един интелигентен... Принципна дискусия, да. Принципна дискусия и спорна между лявото и дясното. Смятам, че и за хората е бил интересен.